Бяхме като наематели във Васил Друмев 37. Мога ли да провядвам? Преди 5 години. И идва една зима. И аз събирам екипа ни за редовната ни молитва и организационна среща. И казвам, вижте какво. Не знам какво ще стане. Но Бог ми показа, че преди да го осъзнаете, ще трябва да се махнем от тук. И те стоят и ме гледат като овчици. Пасторе, какво говориш? Казвам, вижте, не знам какво говоря, просто ви казвам какво знам. Така че трябва да подготвим къде ще се събираме предварително, защото виждам, че ще стане нещо. Нашия екип започна да гледа за зала, започна да води преговори. Без да казваме на никой. В първата неделя на новата година тогава имахме рекордна посещаемост на нашата църква. Тогава имаше 550 човека дойдоха на църква. 600, някъде там. Вярващите, погледнете ме, вярващи, които бяха домакини на тази зала. Тази зала е собственост на едни американци. Тези вярващи християни са техните домакини. Те ни я дават под наем. Видяха толкова много хора. Веднага след службата ни обявиха сметки, които са различни от всички наши оговорки. Не само това. Казаха, вие ни дължите за ток. Екстра пари. Ние казваме, добре, нека извадиме сега всички документи. Документите пише едно, вие казвате друго. Защо така? Или ще ни платите. Или другата неделя няма да ви пуснем да влезете тук. Те си мислят, че сега ние ще се изплашим и ще кажем, леле, какво ще правим другата неделя? Дай да им дадем сега тези пари. Кажа с две думи. Човека, нещо е станало. Дали е имал ипотека, нещо не си е платил, има някакъв проблем, трябват му пари. И гледа нас и казва, сега от тези ще си взема парите. Добре дошли в България. Трябва да направим една такава рап песен. Добре дошли в България. И екипа сега е в шок. Нашите хора вадат всички документи, всичко не излиза. Но са притиснати. Дай поне да платим, поне една неделя да можем да сме спокойни, после ще се оправим. Човека казва, ще платите, но няма да платите по сметката, която ви е по договор. Ще платите в моята лична сметка. Той мисли, че ние сме много тъпи овце. Не е просто овце, а екстремно тъпи. И аз му казвам, чакай сега. Това е християнин. Той се води вярващ християнин, проповедник. Фалшив. Казвам, чакай сега. Аз по договор имам да плащам на американците. Ти си някакъв посредник. Това е сметката, която те са ми дали, на която аз съм се разписал. Сега ти искаш аз да ти дам хикс хиляди лева в твоята лична сметка. На база какво? Тук трябва в този договор да се направи анекс, който казва, сметката вече не е тази, сметката е тази. И аз имам бележка. И утре, като твоите шефове дойдат от Америка и казват, ей, вие не сте ни плащали найем 3 месеца, не сте ни плащали сметки, ние имаме документ, че ти си се разписал, че това е сметката, в която е трябвало да се плати и ние сме платили. А, не, аз ще ви направя проблеми, сега ще видите, вие имате толкова много озвучаване, камери, всичко ще затворя сградата и ще ви взема всичко. Казах, о, извинявай много, прости ми, всичко ще оправим, викам. Не се тревожи, всичко ще оправим. Утре съм при тебе, шефе. Утре всичко ще оправим. Това е нова тактика. Когато бях малък, понеже бях много малък, бавно пораснах, и хората, нали, когато си в махалата, всичките мислят, че си малък, значи ще те правят на 2 стотинки. И някой батко се заяжда с мене. Вижте ме. И ми казва, е, ти нещо, майка ти, баща ти почва да ме обижда, да ме, нали, иска да ме мани. И аз, знаете ли как казвам? Вижте ме, казвам. Не бе, бате, не така. Ставам, аз съм седнал на него. Не бе, бате, не така. Моля те. Па-пам! Преди да е разбрал. Той е нокаут.
Аз бягам. Не знам дали има хора днес. Хей, това, че съм овца, не значи, че съм бълък. Бълък означава риба. Това е съвсем друга порода. Виж какво става. Викам, не така, бате, моля те. Затварям телефона, звъна на пастор Дани. Казвам сега, в момента, 40 доброволеца, отивате. Всички камери от звучаване се сваля. За един час. Ама какво става? Това става. След 10 минути имаше автобуси, бусове през сградата. И нещата на църквата излязоха за един час. Този ми звъни сега по телефона. Вече е смекчил тона. Защото няма леврич, няма с какво да ме изнудва. Казва, ама защо те хората ти изкараха за всичките неща? Викам, не бе. Така се случва. Викам, в другата неделя къде ще се съберете? Викам, сега ще кажа каква е твоята грешка. Първата ти грешка е, че ти си мислиш, че аз съм нормален човек. Ти не знаеш, че днес ти се закачаш с Божий човек. До сега никога, казвам, не си срещал такъв. Сега ще ти кажа какво ще стане с теб. Ето какво ще стане с теб. Всички неща, които сме изнесли, сме изнесли. Ние вече имам предварителен договор с друга зала. Ти си мислиш, че не изнудваш. Сега ти казвам, че ти ще се провалиш. Наемодателите ти, хората, с които работиш от Америка, преди да изтече тази година, няма да работиш за тях. И от този ден нататък в живота ти нищо няма да ти върви. Моля те, не ме кълни. Не, те кълна. Аз ти пророкувам какво ще ти се случи. И казах, и баща ти, който бута моята секретарка на вратата, лично той ще ми даде ключовете за тази сграда. Следващия път, когато говориш с мен, ще бъде защото аз купувам тази сграда, ти няма да работиш за тези хора и баща ти ще ми даде ключовете. Познайте кой ни даде ключовете. След няколко месеца го уволниха. Освободиха го. Продадоха сградата на други хора. Ние купихме сградата от тях, но баща му беше портиера. И той лично ни даде ключовете.